10 факта за нарцисиста, които трябва да знаеш. Първият: интересува се от теб до толкова, доколкото му служиш. Той слуша, запомня и пита. Но не за да те разбере, а за да знае какво да използва. Слабости, нужди, страхове. Номер 2. Границите ти го дразнят. Когато кажеш не, той не го приема като твое право, а като предизвикателство или обида. Номер 3. Отговорността винаги е твоя, независимо какво се случва. Той или тя никога не поема вина. Номер 4. Променя правилата без да те уведоми. Това, което вчера е било проблем, днес е нормално. Така се създава постоянна несигурност. 5. Любовта му е условна. Обичта, вниманието и нежността се дават тогава, когато се съобразяваш, не задаваш въпроси и когато му се или и се възхищаваш. Това не е партньорство, а система за награди и наказания. Номер 6. В началото е прекалено перфектен или перфектна. Това обаче не е близост, а инвестиция, която цели бързо емоционално обвързване. Номер 7. Емпатията е имитация. Той или тя може да каже разбирам те, но поведението не се променя. Номер 8. Конфликтът никога не се решава, просто се замита под килима. Няма реална преработка, няма израстване. Има затваряне, прехвърляне на вина и временно оправяне, докато всичко се повтори. Номер 9. Започва да те кара да се съмняваш в себе си. С времето партньорът става по-несигурен, по-предпазлив, по-малко себе си. Това е резултат от хроничното емоционално объркване. И номер 10. Нарцистичният човек не се променя заради любовта. Промяната не идва от загуба, сълзи или търпение. Тя е възможна само при дългосрочна вътрешна работа, която рядко се избира доброволно. Харесай, запази и ме последвай за още видеа на тема нарцисизъм.